3 часа, а не сме измислили нищо. Спокойно, имаме 6 часа, ще направим нещо. Как очакваш да измислим нещо за толкова малко време? Имахме цяла седмица, абсолютно нищо не сме пипнали и направили. Изпила съм 3 кафета, не съм яла цял ден и ще препадна след малко. А ти искаш нещо да ми дойде на главата. Не знам какво си пила и си яла, ама аз знам, че на гладно нищо не мога да направя. Предлагам една малка почивка. Май няма да си яде. Има само едно кисело мляко в хладилника. Само едно кисело мляко ли? Чу ли това? Не, нищо не чух. Маля, изпържал ми се мозъка. Има нещо в хладилника. Да, киселото мляко. Не, наистина има нещо в хладилника. Да. Ето, виж. Благодаря. Искаш да го отворим? Не, чакай, имам идея. Добра идея. Повтарям на 3. 1, 2, 3. Какво ме гледате, бе? Сядайте да си правите проекта, стига сте се размотавали. Киселото мляко ли не говори или ние се въобразяваме? Май второто. Дори и аз мога да направя по-добър проект от вас. Така ли? Като си много отворен, кажете как ще го направиш. Погледнете темите, не е ракетна наука, спомнете си лекциите. Абе, това кисело мляко май знае повече от нас. Дали да не го попитаме за малко помощ? Извинявайте, господин кисело мляко. Може ли да ни помогнете с проекта? То се е видяло, че вие сами нищо няма да направите. Това изречение е много дълго. Съкрати го. Добави източници, не си измисляй. Стига оправдания, довършете го. Проверете това изречение, звучи като приказка. Супер сте, най-накрая, сега се лягайте да спите. Направо не мога повярвам, че успехме да предадем проекта на време. Добре, че беше киселото мляко. Какво правиш? Казах ти, че съм гладен.